Кажете с Богом на синузита, хремата, запушения нос, болките в гърлото, гъбички, неприятно изпотяване и миризма, папиломи, рани. Запознайте се с моята първа аптечка. Приложенията на този продукт са толкова много, че най-вероятно нещо забравям. Алунитният вулканичен минерал е първа помощ за всичко. Ако детето падне, потапяш алунита в малко вода, търкаш раната, първа помощ, много бързо заздравява. Образуват ти се гъбички по краката, например. Ето, по същата процедура с водичка, алунитния камък. Къде по тялото ти се образува папилон, търкваш малко от него, слагаш на папилончето, слагаш на лепенка и приспиваш така с него. Няколко пъти го направете и ще видите резултат. Боли ви гърлото. Отново същата процедура. Намокряме камъчето във водичка и си търкаме по гърлото. Ако са много силни болките, може по същия начин малко да стъркате и да оставите на гърлото. Да подейства с една марля, например. Много хора ме питахте за проблема с носа. Ето ви още едно решение. В една чашка слагате малко вода, размивате вътре кристала за една минутка и след това от тази самата водичка, която се образува, капите в нослето. Убива веднага всички бактерии. Спира хремата. Ако пропускам някой от приложенията му, а вие го ползвате за нещо различно, пишете ми, ще ми бъде много полезно и интересно. А ако и вие искате тази мини аптечка, вижте от линка в био или ми пишете на лично съобщение. Успешен ден!